Красимира, здравей! Преди да ми разкажеш повече за днешната лекция, може да се представиш с няколко думи, както себе си, така и Техноарена като компания? Да. Аз съм основател на онлайн магазин Техноарена БГ през 2010, когато родих второто си дете. Така реших, че трябва с нещо да запълня свободното си време и тогава създадох онлайн магазина. Но иначе компанията ни е повече от 18 години на пазара. Работим успешно с Netpeak от 2017, изключително сме доволни. Наистина бизнеса ни порасна в пъти и това, което препоръчваме всеки да си намери наистина правилната компания, с която да работи, за да развива успешно бизнеса си. Аз също съм и Life и Business Coach. Може да ме намерите навсякъде в публичното пространство, в социалните медии, като Краси Ангелова. Основател съм на Академия за бизнес и развитие и създател на Дневник на благодарността и книгата Пътят към мечтите. През всичките ми обучения за една година преминаха над 500 човека и съм изключително щастлива, че помагам не само на българските семейства, които да имат правилните уреди, с които да си помагат в ежедневието, защото реално електроуредите, които ние продаваме, помагат на жената тя да има повече свободно време за себе си, да отиде на фризьор, да работи работата, която иска, помагам от друга гледна точка промяна начина на мислене и всеки един човек да живее през собствените си мечти и всичко това е възможно. Втория ми въпрос. Как се отрази последната една година на бизнеса ви? Знаем, че категориите, в които вие продавате, съответно са едни от най-добре развиващите се през последните 12 месеца, предвид ситуацията в момента и не само най-важното. Това, което се случи при нас е, че нямаше спад на продажбите, дори точно обратното. Mm-hmm. Продажбите растяха нагоре, защото колкото повече хората си стоят вкъщи, толкова повече те са на телефоните, те са в интернет пространството и там търсят своите продукти, които искат да си купят, така че да им е полезно в ежедневието, така че растяха нашите продажби и също така расте и търсенето към смарт продуктите, всичко, което е свързано чрез управление с приложение в телефона, това наистина е топ търсене има не само в техниката и във всяка една сфера на и сектор на живота ни. Кои маркетингови канали помогнаха най-много за добрата комуникация с клиентите ви, респективно за най-много реализирани продажби, разбира се, от практиката? От практиката за мен това е Facebook. Фейсбук, имейл маркетинга, също така ние имаме и групи във Фейсбук, където клиентите могат още по-тясно да контактуват и общуват с нас, но основно имейл маркетинга и Фейсбук. За вас остава Фейсбук като основен канал. Да. Надявам се, че ще имаме още възможности за интервюта с такива вдъхновяващи дами. Успех пожелаваме на бизнеса. Благодаря.